гледай къде си да не забравиш. Скъпа, скъпа, в море от сълзи да не се отдавиш. Скъпа, ти не си виновна, че тък му прохождаш в играта любовна. Виждам, че ти е трудно да ме издържиш. Сълзиш, сама не може да се търпиш. Виждала си ги милиони, изгърмяни патрони, но дори на бомбони не сте пушали такива феромони. Дали е редно, дали е вредно, ти е все едно, що сме в едно легло. С него никога не си крива, без ким си най-красива и в нищото си най-щастлива. Каквото и да прави с теб, го правиш чувство. Всяко негово докосване е изкуство. Скъпа, те не знаят как с него си прекарваш, затова ти казват да не му вярваш. Скъпа, знаеш ли каква е тайната? Тайната е да им теглиш майната.